Здравейте хора, аз съм Айнес и днес ще снимаме на Колороддай. Да, вижте промених си героично. Ще почвам кефи. Ще не изредя от цялата карта, но все пак ще снимаме на Колороддай. Ще се опитаме да миним играта. Поне ще се опитаме да не умрем, защото знаете какво става. Умрем ли? Продължаваме с нов епизод. Така. Добре, ще се видим когато минем паркура и когато стигнем до шахтата. Чао! И така, мина го, сега отиваме до оранжевата боя. Давай, можеш. Без да умирам нито един път правим играта. И може и въобще да ми остане място. Затова трябва да го минем колкото може по-бързо. Добре, ще се видим като мина паркура. Така, мина паркура. Така, нищо не може да ме спре правилно. Зелената боя. Добре. Трябва да се върнем до вента. Ама то там е чудовището. Може да го има риск. Съжалявам. Добре, ще видим като мина паркура. Така, минах паркура. Още не сме близко. Сега сме близко, която е много рисковано също. Къде е чудовището? Не. Давай. И ще се видим като стигна до зелената боя. Ето сега сме с другата синя. Добре. Така, да вземем четката. Где е Бучито? Другата стая. Спиш ли, Бучи? Не спи. Така. Сега. Вземаме триона и трябва да отидем до шотата боя. Що идваш? Не идвай. Добре. Така, ще спра видеото на пауза. Добре. Стигна до тук. Сега да вземем дъската. Тук е бурък.
О, не. Якщо ми на паркура ще ви покажу. Така, добре, треба да стигнем. Снимам видео. Така ще видим кога да стигна до лавата. Ето ни тук сме. Да си им тук четката. Влязох на времето. Тук има още една. Сега. Ето тук. Така. И ще се видим като стигна до червената боя, ако ще стигна. Ако не стигна, ще видеото и ще кажа, че са. Айде, чао. Ето тук сега ще вземем розовата боя. И ще върна, когато стигнем до роза. Ето ни тук. Сега трябва да стигнем до жълтата боя някак се. Не. Добре, ще видим когато стигнем до жълтата боя. Ето ни тук. Сега трябва да стигнем догоре до паркура. И да. Ще видим когато стигнем. Ето ни стигнахме догоре на паркура. Ще трябва да отидем ето тук в тази ключалка. Да се вземем последната четка. Сега трябва да стигнем до... Добре, ще се видим кога да стигна до края. Ето ни тук. В края сме сега. Втори път в нашите видеа. Тези са много напред. Това сигурно е целият живот на този стикмен. Сега ще трябва да обиколя цялата карта и ще се видим това трябва да направя. Чао, чао. Трябваше да се отидем до начало. Аз съм не избрал много добрата. Пет, 4, 3, 2, Защо не трябва да ни хваща? Давай. Давай. Тихо, бурак! Yes! Победихме играта. Изчакай, така, брат, не съм. И това е. Бахтолови. И ето, това ни очаква следващия път. Това тук. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. И тогава отиваме до чаптър 2. Ето така. И докато зарежда.
Добре, ето това е моето видео, ако харесайте, лайкнете видеото, абонирайте се на канала. И да. Добре, морни. И да, нали знаете, че на 10 абоната ще раздам giveaway. Ще направя giveaway на 100 джема в Brawl Stars. Ще помисля какво още не съм измислила. Чао, за сега.